Здравейте, сега ще представим модул фактури. За по-добро нагледяване ще го дадем на цял екран. Модул фактури, това е модулът, с който фактурираме през бизнес софтуера на Vios. Той разполага с три основни менюта, ще минем едно по едно през тях. Първото, което е, това са именно списъка с фактури. През него, освен архива на фактури, това, което можем да обърнем внимание, че както във всеки интерфейс на бизнес софтуера на Vios, и тук имаме различни колони, с които можем съответно да извършваме различни сортировки за по-лесно намиране на нужното, на това, което на нас ни трябва. С клик върху продажбата можем да отворим самата продажба, а с клик върху активния ред можем да отворим самата фактура. Като когато отворим фактурите, тук виждате основната информация за издаването на фактурата, банковата сметка на съответната фирма, която се зарежда автоматично. Също така номера на документа, датата, в която е модифициран и издаден, и едно от важните неща, това е именно отговорника по фактурата, т.е. кой проследява за това кога се извършва плащането. Разполагате отново с поле за коментари, откъдето да се следи цялата кореспонденция при евентуална необходимост. Кой е клиента, за който се издава фактурата, какви са продуктите, за които се плаща дадената фактура, както и плащанията. Като тук важно е да се отбележи, че за да може да бъде активен тук платен, тика за платен, самата фактура следва да бъде заключена. Също така, когато вече е издадена фактурата, през бутона фискален може да бъде изваден и съответният допълнителен документ от фискалния принтер. На последното място, това са полетата, в които следва да бъдат нотифицирани, хората да получат известия, които са отговорни по дадената фактура. Как се издава фактура? Единият от начините, това е през бутона нова проформа фактура, т.е. следва всяка една фактура да мине през проформа, ако вече не е извършена продажба, след малко ще стане дума за продажбите. Съответно, самата фактура може да бъде за поръчка, може да бъде за продажба, може да бъде с стокова разписка или по оферта. От друга страна, също така проформа фактура може да бъде извадена и от списъкът с фактури, който в началото отворихме. Ето тук, през бутона нова проформа фактура. А най-често ползвания начин, това е именно когато сме през модул продажби, в списъкът с продажби, отваряме някои от продажбите и съответно продажбата отново следва да бъде заключена, за да бъде активно издаването на фактури. Отиваме на плащания и през бутона фактура се издава фактура, като пак от тук може да бъде издадена и проформа. Следващото нещо, което ще разгледаме, това е списъкът с периодични фактури. Именно от тук могат да се генерират автоматично фактурите, които се издават за някакви абонаментни плащания от ваши клиенти. Като за дадената цел, съответно трябва да се мине през настройките на имейлите за фактури, т.е. от тук да се зададе от коя фирма се издават фактурите, какъв текст получават, съответно при получаването на имейл за плащането с прикачения файл фактурата и на каква повторяемост да го получава това нещо, т.е. дали и събота и неделя или не. Когато вече започне да се издава списъка с периодични фактури, той бива генериран като архив в това меню и съответно може да бъде проследен. Последното нещо в модула, което ще разгледаме, това са получените фактури. Става дума за въвеждане и осчетоводяване на фактури, които постъпват в нашата фирма, т.е. за наша сметка, за да може те да бъдат заведени като разход в ERP софтуера и съответно след това да бъдат осчетоводени. Имаме нова получена фактура, която може да бъде по запитване, която да премине през запитване за оферта или да мине в повечето случаи през заявка, т.е. извършена доставка на нещо за нашата фирма и съответно
ние през заявка извършваме и на софтуерно ниво доставката на това нещо. Благодаря за вниманието.